Оглед и проверка преди покупка на место. Какво предлагаме ние? Посещение на ваш адрес, където е автомобила, проверка на цялото шаси отдолу за корозия, удари, заварки. Гледаме за течове от двигател, скоростна кутия, охладителна система, корите дали са налични. Също така проверяваме спирачната система, дискове, накладки в какво състояние са, износеност, дали гумите са окей, как са износени, отвътре, отвънка, еднакво ли са износени. Виждам ги. Това Виждам ги, нещо е важно. Честността на автомобила. Също така проверяваме цялото окачване, тест на амортисьори, пружини, рейка, течово от рейката, носачи, тампони, шарнири на крайници. След което проверяваме цялото купе отвънка за наличие на кит, удари, пребоядисвани детайли и маскирани елементи. Имаме специална сонда, полска, с която работиме. Оттам палиме двигателя, слушаме как работи, ако е с верига, слушаме дали има чукане от веригата, клапани, повдигачи, всичко окей ли е, отдолу, отгоре по двигателя. Също така неговите течности, охладителна течност, антифризна, дали е окей. Гледаме маслото в какво състояние, картерна вентилация. След цялостната проверка на двигателя преминаваме към компютърната диагностика, следенето на живи данни, реални километри и дюзи, турбини, сензори, датчици, всички екстри на автомобила се тестват, климатичната система, елстъкла, елгледала, абсолютно всичко като функционалности, датчици, как реагират, налягане в мотора, на живите данни се гледа, мисфайри, дали има лоши запалвания и след което вече се проверява също така, ако е автоматична кутията, налягане на скоростната кутия, живите данни, километрите вътре като записи, след което се гледат ербеците, дали са отварани, централата дали е ресетвана, кога е апдейтвана последно и абсолютно цялата информация. Прави се след края на всичките технически проверки тест-драйв, за да се види колата как движи, как превключват чисто механично скоростите по време на движение, как реагира турбината, има ли турбодупка, ако е дизел. Абсолютно всичко се проверява по техническата част. Интериора се гледа дали има претапициран волан, скоростен лоз, топка, маншони, тавана дали е претапициран, дали е увиснал, отдолу мукета в какво състояние. Всички копчета вътре се проверяват дали функционират правилно и абсолютно всички екстри в автомобила дали са изправни, след което ще получите количествено-стойностна сметка на нещата, които са за смяна по колата и ще си направите сметка дали това е вашия автомобил или не, дали си заслужава спрямо вашите виждания да се закупи, както и ще ви посъветваме ние. Така че ако искате да вземете правилно решение за покупка на употребяван автомобил, не се чудете, а ни се обадете и ние ще ви съдействаме с абсолютно всичко по проверката на колата. Ако не сте от София, ние може да отидем дистанционно, вместо да си губите вие времето. Плаща се дистанционно услугата и отиваме, гледаме, правим и пълен снимков материал, клипчета, получавате всичко това нещо и вече решавате дали да идвате от София и дали да си губите времето. Ако сте от София, пък най-добре е да присъствате по време на огледа, за да може всички такива неща да ви ги обясним на живо, персонално за вас. Картерната вентилация е нормална. И в камина не се стъпа.
на 16 и 20 години тежко пострадали при катастрофата между тир и леки автомобил край село Смолиновци се транспортират с хеликоптера до Пирогов. Състоянието им позволява преместване, съобщи директорът на болницата в Монтана. Майката, получила по-леки наранявания, остава за лечение там. При инцидента е